От най-древни времена вярата е сочила пътя към спасението и единението на нашия народ. Именно на нея се крепи свободният дух на българина, преживял не малко бури и неволи. Затова и борбата за църквата е стояла в основата на възрожденски идеал. Още преди освобождението на Петрич, петричани са осъзнали нуждата за повдигане на духа, вярата в собствените сили и правотата на идеите. И в успеха на революцията е единствен възможен път към свободата. А за да бъде постигната, тя трябва да бъде извоювана. Ето, че през 1912 година петричани първо решили да строят църкви, след това училища. Днес ви запознаваме с историята на църковното движение в град Петрич. Първата църква в Петрич, Успение Богородично, е построена през 1857 година в махалата Мартин, преселена предимно с гърци. Първоначално богослужението се извършва на гръцки език. Поради тази причина българите започват борба за проповядване на роден език. Стига се дори до там, че от едната страна се проповядва на гръцки, а от другата на български. Затова петричани решават да построят втора църква, подобие на първата, но с богослужение изцяло на български език. Църквата е построена с труда на петричани, които носили камъни от река Лудамара и ги пренасяли от ръка на ръка. Така през 1868 година издигат църквата Свети Николай Чудотворец, чрез която отстояват своето право да се проповядва на роден език. Тук през 1873 година отваря врати първото българско светско училище в Петрич. В двора на храма се заседава първата българска църковна община. За изграждане на църквата Свети Николай местните български първенци формират строителен комитет за изграждане на новата църква, който по-късно прераства в българска църковна община. Тази българска църковна община отстоява интересите на местното българско население пред официалните турски власти и защитава техните интереси. Първоначално общината изпълнява само градски функции, т.е. тя защитава интересите на местното българско население в град Петрич. Но по-късно, през 1872 година, общината прераства в Казалийска. Каза на турски значи община голяма, община околие, и фактически тази община почва да защитава интересите както на местните българи, така и на българите от цялата Петричка околие. В нашия музей се съхранява печатът на Българската църковна училищна община от 1872 година, който е един от най-ценните експонати в музея. Той има надпис на български език и на него пише Петричка Каза община, а в средата има кръст и изписана годината 1872 година, когато тази община е официално призната от местните османски власти. С този печат са подпечатвани редица официални документи, както писма на местната българска община до други подобни общини в района, а също и официална кореспонденция с българската екзархия в Цариград, а вероятно и писма официални от общината до местните османски власти.
Печатът е предаден на исторически музей от петричанина Григор Антикаджиев, който е най-малкият син на петричкия възрожденец, обществен деец и общинар Анастас Тасев Антикаджиев. Така както родителите на Богородица я въвеждат в храма още на 3-годишна възраст, за да я представят пред Бога, така и всяко едно дете от най-малка възраст трябва да бъде възпитавано в християнските добродетели и почит към Бога. А ние днес палим свещ и поглеждаме по-различно към църквите в Петрич, защото знаем, че те са построени с труда и усилията на петричани и са извоювани още преди борбите за национално освобождение и обединение.